Здравейте, здравейте на всички! Галя Якимова съм и се включвам днес, за да ви разкажа и за да ви покажа да ви представя един от нашите гости, специален гост. И за какво става въпрос? За ретритите, които правя, които организирам. И за предстоящия ни ретрит в село Лещен на 1, 2 и 3 май. И каква е причината за този ретрит? Добре, той ще бъде четвъртия, който правя в България за българи, по-скоро за българи. И някои от момичетата, които бяха с мен, бяхме заедно на предишните ретрити, искат отново да отидем някъде, да се срещнем и то да се срещнем, за да поработим със себе си и върху себе си и да имаме фан, да имаме едно прекрасно време заедно. Всички виждаме какво се случва, по-скоро вярвам, че всички какво се случва тези няколко месеца от миналата година в интернетното пространство и в Фейсбук. Много информация се изнесе и се пише за промените в света като цяло, за промените на Земята, за промените на магнетизма, за промяна на полюсите, за промяна на енергията, за създаване на новата Земя, за това как всичко това ни влияе. А то ни влияе, защото ние живеем в една екосистема, която е затворена екосистема, нашата планета, Слънчевата ни система, галактиките и ние, като една малка единица, частица, също затворена екосистема, частица от голямата. И всички промени, които настъпват около нас, те ни влияят, защото всичко е енергия. И затова е много важно за осъзнатите хора, които чувстват, разбират за какво се случва и за какво става въпрос, те искат да научат повече. Те искат да знаят повече, но от източника и да пият от източника, на който имат доверие. Това доверието, знаете, предполагам, ще се съгласите с мен, че е много важно. И това е в основата, това е ключа. Ако нямаш доверие, а днес хората са много объркани, поне аз съм наблюдател на това, какво точно се случва, коя информация, как да присеете информацията, кое е достоверно, кое не е. Тогава, когато и всичко опира до тук, което е фундаментално, което е основата. Тогава, когато познаваме себе си, тогава, когато знаем кои сме, нашата идентичност, когато знаем нашите таланти, нашата мисия, имаме визия за живота си, тогава нещата вече изглеждат по друг начин. Тогава, когато ние имаме тази строга връзка с нашия дух, с душата ни и с Създателя, тогава вече не се оповаваме много по-лесно. Ние имаме тази мъдрост, която не е човешката мъдрост. Развиваме интуицията, третото око, пинал гланд, развиваме интуицията. И тогава вече филтъра е друг. Тогава не се чудим, не се колебаем, това изчезва и вече сме центровани, центри. И информацията, енергията тече без тези спящи полицаи по пътя. Тече смутли, лесно. И всичко, което правим, се случва много лесно. И тук включва, разбира се, мисли, емоции, високи честоти, вдигане на честотите. За да вибрираме на високи честоти, е необходимо да свършим определена работа. Ето това ще правим тези 3 дни. Тези 3 дни ще бъдем на едно прекрасно място в на прегръдката на душата на Родопите, село Лещен. Препоръчаха ми го, не съм била там, но го почувствах и то на 1 януари, че трябва да направя този ретрит на 1, 2, 3 май и да бъде точно там. Беше ми препоръчано от приятелка. Влюбих се, без да съм била там, почувствах енергията. Избрах една много хубава къща, където се договорихме с собственика. Взимаме цялата къща. Те са 2 къщи с свиминг пул, с джакузита. Имат си собствена ферма.
и оттам идва всичко, изхранвайки своите гости, готвят на място прясна храна и ще бъде нещо прекрасно. Вибрациите са високи, а ние отиваме там, за да живеем, да преживеем, да изпуснем всичко, което не ни служи, старото, не до там красивото и да освободим място за новото, за светлината, за любовта, да направим тази връзка с себе си и с нашия Създател, с Бог и между нас си. Ще сътворим една прекрасна, енергична мрежа, където всички заедно ще се подпомагаме, заедно ще споделяме, ще се учим и в същото време ще имаме фан, ще имаме радост, ще творим и ще се забавляваме. И по този повод, сега след малко, поканвам и моя гост Мария Костова. Приятелка ни срещна в София преди така, наскоро. И ние кликнахме с тази жена. Тя знае какво прави. Добре дошла, Мария. Добре заварили. Благодаря. Мария е Много ми е зум... приятно. На мен също, Мария. Мария е зумба инструктор. И сега искам на нея да й отстъпя микрофона. Какво я накара да се занимава с зумба? Кое я доведе, защото всеки има своето защо, кое я доведе до този танц, който е прекрасен и какво прави зумба, защото по този начин и чрез това, което Мария прави, ще вдигаме тонуса и вибрациите на физическо ниво. Така че, Мария, микрофона е твой. Заповядай. Благодаря. Само предварително да се извиня, в съседния двор се строи и може истински да усетите и да чуете вибрациите в някакъв момент. Но това няма да попречи на нашето предаване и на моето включване. Надявам се да се получи. Казвам се Мария Костова, от София съм. Тази година ставам на 55 години. Въпреки това, мога да кажа, че ни най-малко не съм тръгнала към спиране на своята кариера като зумба инструктор. Вече от 10 години съм зумба инструктор. Как се получи това нещо? Разбира се, като случайните случайности. От малка много винаги съм обичала да танцувам, но така или иначе живота ме поведе в друга посока професионално и професионално не съм се занимавала с такова нещо. Не съм била треньор, включително бих могла да кажа, че не съм била и спортна натура. Но много обичах да танцувам, обичам хубава музика, такава, която става за танцуване. И в живота ми просто в един момент, вече след като се беше родило третото ми дете и беше бебе, имам 3 дъщери, просто чух музика, която се разнасяше от едно място. Видях, че хората танцуват на тази музика. Бях пленена буквално от пръв поглед. Беше любов за мен това. Веднага отидох там, разпитах. Оказа се, че те промотират зумба. Много дълго време търсих къде да си намеря треньор и да се включа. И когато за първи път отидох на тренировка, просто толкова много ме докосна това нещо, толкова много се оказа моето. В последствие, когато станах треньор, когато изобщо влезнах в тази общност на зумба инструктори, това е световна общност, огромна, оказа се, че зумба е нещо феноменално. Тя е не само танци, то е тренировка, то е фитнес, но освен това има много други неща, които носи зумба като на емоционално ниво. Защото тялото е нашия дом в този живот, в което ние живеем. И колкото и да сме духовни, и колкото и да знаем правилните неща и да правим правилните неща за себе си, трябва да се погрижим физически и за тялото си. За мен зумба се оказа уникален инструмент, не просто финна и всякаква моторика да се развива, не просто да танцуваш на хубава музика и не просто дори да се свързваш с други хора, на които това им харесва.
Те са много, много, много неща в една съвкупност и включително се счита, че зумба е световен феномен в това отношение. Буквално на психиката ти действа като един физически детокс, и емоционален, и физически. Тъй Може ли като да ти спра тук, действително, Мария? да, Да, много ти благодаря за всичко това. Физически и емоционален детокс. точно така, точно така. Ти се занимаваш също, работиш и с компания, с продукти, които са за здравето и за други, и за ежедневието. Аз също. И този детокс, който правим и трябва ежедневно да прочистваме мисли, емоции и на физическо ниво, за да имаме един пълноценен и здравословен начин на живот. И Точно така, напълно съм съгласна с теб. И тук Да, идеално се припокриват също дейностите, моите, твоите точно и така. това, от което имаме нужда. Така че благодаря, че... Да. Точно във връзка с темата "Аз обичам себе си", а, няколко неща мога да кажа. Когато една жена реши да отиде на зумба, не само жена, разбира се, мъжете са абсолютно добре дошли. Зумба като цяло е изобретена и измислена от мъж и има много зумба инструктори мъже. Работата е там, че ти заявяваш на себе си, на всички околни и на Вселената: "Аз съм една жена, която 1 час ще отделя за себе си в този ден, 3 пъти в седмицата или колкото пъти е необходимо. Аз съм жена, която ще се погрижа за себе си, която имам време за себе си и ще го направя. И ще го правя постоянно и редовно. По този начин аз ще се погрижа за себе си. Аз обичам себе си." И в един момент, ако не харесваме тялото си, ако не харесваме енергетиката си, ако не харесваме мислите си, зумба, първо защото имаме музика, която ти вдига вибрациите, но когато започнем и вече в физически план, нали, да разтоварваме, тогава вече стигаме до този in alignment, както се казва, това, в този баланс, съзнание, подсъзнание, мисли, чувства, емоции и тяло. Точно така. И В този 1 час, в който протича тренировката, ти просто забравяш абсолютно всичко друго. Съсредоточаваш се върху танците, има викане, има пеене. Ти си в една група на ентусиасти, също като теб. Ти си в група на защита, ти си в защитена група, в пространство, където никой не съди другия. Всички танцуват и се забавляват, и става една общност на хора, които се обичат и се забавляват заедно. И моите групи са точно такива. Аз водя на 3 места зумба, не само в София. Това наблюдавам. Тези групи толкова много се сплотяват, те стават толкова близки помежду си. Те си помагат, те носят на мене огромно удоволствие, емоционално и всякакво, но също една на друга помагат. И когато се включи обмен. този елемент към ретритите, към тази вътрешна друга работа, той дига още на по-високо ниво това нещо, го извежда. Това Да. съм забелязала аз. Благодаря ти много. И аз за това, първо, че се харесахме, енергиите ни така се разпознаха. И Нищо чудно, да. да. И пълна съвместимост на това, което ти предлагаш като сервис, като услуги и това, което аз правя. И знам, аз го почувствах на 1 януари тази връзка и че ще бъде нещо вау в Родопите, в Лещен и то точно на това място. Всичко си дойде на мястото. Всичко си дойде на мястото. И самия факт, както ти казваш, хората те следват и нали, заради средата, която се образува, поради факта как се чувстват, така имам и аз момичета, на които съм им много благодарна, които отново и отново искат да се включват в това, което правя, за да може заедно да творим и да израстваме, което е супер. Искам да те попитам. Майка на 3 дъщери. Вие сте женски отбор. Да, голям женски отбор, силен. Как успяваш и как успя просто с няколко думи
през цялото това, нали, време като майка, като жена, като съпруга и като професионалист да съчетаеш всичко и да съхраниш тази енергия и живеца за живот. Сега като цяло, понеже цял живот съм обичала танците, честно казано, това е едно нещо, което ме е спасило в доста трудни моменти в моя живот. А, Който ме познава, знае през какво съм минала, но няма нужда да натоварваме аудиторията. Всеки си има неговите драми, трудности и така нататък. Истината е, че моите зумба момичета, този отбор, който се създаде около мене и това, че ходех непрекъснато на танци, за това, защото съм треньора и трябва да съм там, ме държеше в най-трудните моменти в моя живот. И просто това нещо ми позволи да остана със себе си и със акъла си. А, Тази любов към танца и към това, което правя, е било това, което ме е оставило в релсите и по този път. Децата ми ме подкрепят. Трудно е, разбира се, защото тренировките са вечер, а пък половинката, с която живееш, нали, той пък е през деня на работа, не е много лесно, но толкова много ме зарежда това, което правя и толкова много на мен ми харесва. И когато виждам, че това има огромно значение в живота на моите момичета, зумба момичета, това за мен е такава голяма награда, че просто не знам с какво да го сравня. По някой път за целия ден това е най-хубавия момент и за мен. Ам, Прекрасно. по някой път те боли глава, по някой път нещо друго те боли по тялото. Имала съм всякакви ситуации, след които съм отивала на тренировка, няколко от които са с сериозни загуби. Въпреки това, като отида там, заставам пред тях и просто усещането е невероятно. Тези хора ми помагат аз самата да излезна. Отделно, че те също излизат от своите ежедневни тревоги и там един час, просто със себе си, танцуват и се забавляват. Този един час, когато ти оставиш мозъка си да не мисли за проблемите, такъв добър рестарт ти дава за деня, че не знам с какво да го сравня наистина. Все едно, една Да, част спира за това да мисли, за цял час това е много да. добро. Както казват, че живеем в паралелни... Много ти благодаря. Точно в паралелен свят отиваш, В паралелни друг, светове, където ги да. няма тези. Да. Във всяка една минута, всеки един час, ние, нали, сме, живейки в тази дуалност, ние създаваме нещо друго и сме различни хора. Но нашата идея, това, което ти правиш, което си създала и правиш и помагаш на други жени, включително и на нас самите си, това правя и аз с ретритите, не го правя сама, аз го организирам, да, аз водя определени workshoпове, но всички ние го създаваме, както каза. Ние създаваме тази среда. Енергетиката е толкова силна. Такива неща се случват, че все едно сме в един пот, и където всичко се стапя и все едно стапяш среброто на висока температура и след това започва моделирането. И точно това се получава. Аз съм била свидетел и знам силата, и затова много съм ти благодарна първо на Ани, че ни срещна, че ни запозна, и за това, че ти се съгласи да дойдеш на ретрита, да бъдеш наш гост и да творим заедно. И да, аз ще дам след малко финални думи към нашите зрители, слушатели, и с най-голямо, така, с много любов, защото ти това, което правиш, даваш много любов от себе си, но и получаваш, както и аз. Твориме с любов, и точно с тази любов, това е моето послание към всички жени, които ще гледат това видео. Моля ви, коментирайте, споделяйте. Ако не е за вас, поделете с ваши приятелки, тези, които имат нужда. Всеки има нужда. И елате, включете се. Записването тече, вече имаме 5 човека, така пълним бройката и много бързо се запълва. Направете си този подарък и се обърнете към себе си с повече любов.
Защото ние това правим, това творим, това създаваме, на това се учим, как да се обичаме ежедневно. Да не е само един час през седмицата или в месеца. Ежедневно. И точно Мария с това, което ще ни покаже и ще ни учи, а, да вземем и да си го правим. Това, което ние ще творим, това, което аз съм ви подготвила, е за как да го имплементираме в нашето ежедневие, за да може да израстваме и да го правим заедно. Финални думи, Мария. Това, което мога да ви посъветвам, да ви приканя е: заобичайте себе си. Подарете си един ретрит, в който всичко това, което правите в ежедневието, ще може да го забравите и да се върнете обратно към себе си. С всичките неща, които сме ви подготвили, които въобще не са малко, които са много интересни. На магичното място Лещен в Родопите аз съм била. Гарантирам, че много е приятно, много е различно от градската среда. В една приказка ще се потопим, която просто ще бъде първата ни заявка или поредната за това, че искаме да обичаме себе си и че обичаме себе си. Така че заповядайте. Много ти благодаря, Мария. Плюс това ти си ни приготвила и много красиви подаръци за всички, Точно така. които дойдат. Благодаря, Да. че са творени Ще от вас. разкажем на място, ще оставим и нещо тайно да остане, Да, да, нещо да. секретно, което да разбужда любопитството. Но абсолютно всичко ще си заслужава. Благодаря ти, Мария. Бъди благословена. Всички вие бъдете благословени. Така. Благодаря ви, че ни гледате и много очакваме обратна връзка от вас. Обичаме ви. Обичаме ви. Обичайте се и вие. Благодаря.